че гладно. Виж, Всичко развали. да виж, мамо. Всичко изяде. Лахме ключ. Половината го изяде. Да, сега ще му ходим в кошниците за да върши. Яна, ама е много лесно. Даваше нещо да лиже там и се готови. Ама, мамо, той е наистина. Какво папаш, мамо? Миле. Браво. Кажи ми наистина. Кажи ми, мамо, наистина. Кихне, да. Какво трябва да кажеш, като кихне някой? Истинско дорки. Ето. Да се казва дорки. Виж къде се покачило, гледай. Върху тия работи. Искам again. О, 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 о. Ай, чити. О, о. Ако още ми видиш кучето край. Обаче като го организираме работа, аз съм организатор, защото съм на средата. Тия хапнаха Макдоналдс и тръгнаха пак да раздават здраве. Събраха пари. Видя ли какво меню си бяха взели? Хапнаха яйца. Видя ли? А ние им даваме тук за... Тъпанарки. Мръсни циганки. Трябва, че ми раздава. Ела, тук си ни радост, готвиш ми се канапи. Това много обичам да се